И привет на всички! Днес съм ви приготвил един видеоурок, който е просто супер елементарен, но доста от вас може би не го знаят. За тези пичове, които са с Windows 8, сега ще им покажем метод как да си премахнат логин паролата при Windows Microsoft на 8. Да, може би като влезнете винаги, нали, като ви рестартирате или като стартирате компютъра, ви изисква логин парола и сега ще ви покажа как да си я премахнете всъщност. Да, значи просто цъкате така, това е доста елементарно и ето това нещо поставяте тук в изпълнение. Когато цъкате ОК, това го анчиквате, нали, потребителите трябва да въведат име и парола, за да използват компютъра. Сега цъкате ОК и тук пишете паролата си, това я повтаряте. Това пак цъкате ОК и вече няма да изисква парола. Да, сега да го правя, защото искам да си имам парола. Така, да, хора, значи за тези, които, нали, са си направили по-дълги пароли, нали, искат просто да се примахнат, защото им е тъпо, нали, всеки път да си пишат постоянно дългата парола и така нататък, или пък просто не искат да си имат парола. Да, това е като цяло. Надявам се да съм ви бил полезен с този урок. И да, ударете един лайк на клипа и коментирайте дали ви е помогнало и чао!